вечер. Лекция 2 за агресията. Ще се занимавам първо с интегрирано и отхвърлено куче. Вчера разгледахме последно иерархия в сложно семейство, помните там. Функционално, нефункционално, подредбите там. Мъж, жена, малки деца. Какво става, ако едно куче не е интегрирано? Както това би било, ако е в кучешката гутница, то своите опорни точки. Безпокойството нараства. Няма да има чувство на сигурност. Може да има вредни поведения. Дори ако не е господстващо. В случай с кучета, които не са интегрирани и по-простичко казано нямат своето място в нашето общество, в дома. Социалният статус е неизяснен. Те се объркват и оттам тръгват проблеми. Не е задължително да имаме господстващо куче и да имаме проблеми, свързани с агресивни поведения. Много е важно всички членове на семейството да изискват едно и също нещо от едно куче. Са постигнали съгласие какво може и какво не може. Тоест да имат едно мнение за възпитанието на тяхния любимец. Понеже кучето обича, така да се каже, ясните по неща. Както говорихме в предната лекция, където имаше модели на функционално поведение, приемливо за кучето, и нефункционално, объркващо. И там терапията се касаеше в това да подредим нещата така, че кучето да ги вижда в една ясна схема. Аз ви изредих няколко схемички. Който е забравил или му е интересно, може да се върне пак на лекция 1 и да погледне. Това е към края на лекцията. Ясно ли е какво става, ако един казва да, другия казва не. Положението е неясно. Пример, тук съм се записал. Може ли да ляга по футиолите? Да, когато жената е вкъщи, стопанката, и е с него сама. А пък не, когато мъжът е от тях. Но отново да, ако съпругът е сам вкъщи, заедно с кучето, и пак не. И след това да, ако има гости, защото никой няма да се осмели да се скара на кучето в тяхно присъствие. Това положение кучето ще се опитва да влече максимална изгода. Значи, какво става? Повторим. Може да ляга в футиолите, леглата. Да, когато жената е сама с него. Не като се върне мъже и си е вкъщи. Но пак може, ако съпругът е сам вкъщи, жената я няма. И пак не е. Когато тя се прибере, а след това да, като има гости, защото нали сме толерантни към нашото куче и му се караме. То е доста интересно. Радва се, там мизленца, разни сещат се, замезва си кученцето повече от нас. И така става едно объркване. Става една каша. Една голяма каша. Какво е важно, когато кучето се обучава, неговия статут какъв е? Кучето по два начина се подчинява.
Когато този, който го обучава, изисква от него нещо, има авторитет пред него, или когато има папа. Така наречения вкусово-поощрителен метод, много от вас може би са го чували. Какво е самия авторитет? Тук, както съм си го записал, представлява статусът на човека, който се занимава, или на член на семейството, спрямо статута на кучето. Ако лицето е господстващо, то ще има повече авторитет и кучето по-лесно ще се подчинява. И обратно. Ако той е подчинено, кучето няма никакво основание да се подчинява на неговия авторитет. В смисъл, то може да се подчинява на базата хапки, някакви вкусни. Но тази игра на подчинение с храна свършва много бързо. Или кучето се наяжда, или му писва. Бих посъветвал тези, които не са такива авторитети пред своите кучета и се занимават самички. Най-вече давайки тия награди. Да замъчат да приближат своето поведение на доминиращ индивид, така да се каже. И има нещо важно, което трябва да се запомни много добре. Кой на куче се подчинява, не означава, че е подчинено. И че човека господства. И тук вече тръгваме агресии. Както съм си записал. Пример, моето куче не се подчинява. Казаха ми, че той е лидер. Показаха ми да го хващам тук за кожата на врата и да го връщам на земята. Тогава ма хапи. Какво да правя? Този пример го споменавам вече за втори път. Там и на мен ми е много така паснал да го давам като пример това положение. И както казах, тук смесване между понятията агресия, господство и непреднамерена лошотия. Едното понятие се взема за другото, което не е съвсем безобидно. Особено ако кучето има лоши намерения. Ако то е господстващо, трябва ли да се подчинява? Ами да, трябва да се подчинява, ама не се подчинява, защото е господстващо. Тук имаме един на разминаване. И ако има епизоди на особена агресия, нещата са още по-сложни. Видя кои от тези сложни неща трябва да разгледаме, понеже хапанията ги минахме. Тук. Мисля, че можем да почнем с тази съперничеща или иерархична агресия. Тази съперничеща агресия, както е отбелязано в моята хубава тетрадка, едно нормално поведение. Това не е патологично състояние, това си е нормално поведенческо.
защото обикновено тя преминава без докосване. Има такива ръмжения, пози, език на тяло. Както знаем, кучета са агресивни, използване на тази агресивност при лов, тези инстинкти за охрана, въпреки че живеят повече от 30 000 години с нас. Съперничеща агресия може да е за достъп на храна, територия, контрол над социален или сексуален партньор, като тя може да е както между кучета, така и между кучета и хора. Много интересно между кучета и хора. Тази форма на агресия зависи следователно от съответния иерархичен статут на животното и на неговите стопани. Така. Ще разгледаме точно, пак повтарям, тази форма на агресия зависи следователно от тази съперничеща агресия от съответния иерархичен статус на животното и на неговите стопани. Проявата на съперничеща агресия, тук имаме три фазички: заплаха, съответно застрашаване, атака и спиране, укротяване. Понякога може да бъде само до първата фаза, което е по-лек случай. Няма опасност да бъдете засегнати, ухапани. Пък и може и вашето куче, т.е. те са няколко варианта, двата най-вероятни, не е чак толкова агресивно към вас, или ви просто се опашвате и той вече знае тази реакция и стига само за застрашаване. Една табличка тук. Аз ще ви я прочита. Вие после като си гледате, тези от вас, които гледат, естествено, може да си направите реплей, за да запомните по-добре нещата, да не се изяснят. Табличката е с три колонки. Първа колонка фаза, втора поведение, трета честота. Тази табличка показва честотата на всяка от поведенческите реакции и пак от този учен, който споменах и в лекция 1, Пажа, 1995 година, това негово проучване. Имаме фаза застрашаване. Поведението е ръмжение, настръхване на козината на шията, щъкнали уши, опашка, изпънати лапи и тяло, поглед, очи в очи. Честота: ръмжение 97%, настръхване на козината на шията 90%, щъкнали уши, опашка 98%, изпънати лапи и тяло 94%, поглед, очи в очи 79%. Много е важен и най-важен поглед очи в очи. Починеното куче, като гледате в очите, вместо погледа. Фаза 2, атака. Кратко летково захапване, 69% честота, контролирано ухапване с задържане, т.е. така, без натискане силно, но не пуска веднага, а задържа лекичко. 93%, тракане с зъби 4%. Укротяване. Предни лапи поставени върху тялото 41%, предни лапи поставени върху коленете 39%, близане на охапаното място 45%, захапване с зъби на косите 25%. Когато кучето заплашва, той изразява своето несъгласие с някое положение. И ако неговото мнение не бъде зачетено, то ще отиде по-далеч. Ще премине към втората фаза, атаката.
съвсем спокойно можем да кажем, куче, което ръмжи един хапи. 10% от случаите. Ще ви ръмжи и накрая ще хапни. Повече от сигурно е. Сетите такива признаци, не знам, всеки гледа се справя както може. Моят съвет е простете за човек, който се занимава професионално с обучение и има такива някакви добри успехи. Просто ако се занимава по-дълго време, това е гаранция, че човека се разбира. Търсете го, той ще ви обясни какво трябва да се прави, дали ще ви го обучи, дали просто приятелски ще ви посъветва. Също така, често може да се допусне една грешка, да питате хора, които са гледали доста години кучета. Специално в тези неща, агресиите, дори да са гледали много години кучета, нямаме никаква гаранция, че ще разберат това нещо. Моят съвет е търсете човек, който се занимава с професионално трениране на кучета. Той ги знае нещата, той знае как да ви ги обясня, как да ги регулирате. В повечето случаи знаете. Когато кучето преминава към фаза на атака, когато заплахите са недостатъчни, в този арсенал съществуват три типа охапвания. Охапване без да притиска, охапване от типа защипване с предните зъби само с ръците и най-неприятното, силното хапване, което прави телесни рани. Всеки тип охапване съответства на социалния статус. Тоест, тук имаме една друга табличка, като е две така колонки. Контролирано охапване от типа защипване с лапане в устата е на господстващо куче. Силно и продължително охапване, зле контролирано, което причинява телесни рани, куче подстрекател. Липса на охапване, избягване на конфликта, подчинено куче. След като това е таковало, то не е охапало. Просто е избягало. Да видим сега това куче подстрекател. Това е много интересен момент. Той има някакъв междинен статус. Затова са тези лоши охапвания при него. То така, между подчинено и господстващо. Не знае къде се намира. Мисли си, че може да излезе в съперничество със своя стопанин или стопанин, да ги застрашава, но много често се отказва, но също толкова често бих казал 50 на 50 и хапи. Господстващото куче няма да го хапи, просто защото така силно, както е в таблицата, нека да го кажем пак, контролирано капване от типа защипване или слапане в устата. То се чувства уверено себе си господстващо куче. То няма нужда да ви прави дълбоки рани. Разберете. Той е над вас. Ако кучето прецени, че е в положение на подстрекател, то ще гледа да задържи плячката си, докато вие не му се подчините, т.е. противника. Може също така това хапване да бъде движение на тялото, така разкъсващото, или пък да въдраска, за да ме накара да паднете. Или, както се изяснява тук от тези коментарчета мои, това е най-опасното куче, подстрекателя. Наистина е много неприятно, когато не знаеш къде ти е мястото. То така е при хората.
Но, колкото и да е опасно това куче, при него работата за промяна на поведението е много по-лесна, отколкото куче, което е доминантно, постващо. Това трябва да се запомни. Така. Една атаката спира, щом поведението вземе полза на подчинение. И както знаем класическото, за да избегне хапването, то трябва да се направи на умрял. Подлага гърло, корем, тук врат. Пуска урина понякога. Те пози са ритуални. Тя природа ги създава, за да няма излишно избиване на индивиди. Да оцелее вида. Точно толкова за всяко нещо са бият, убиване. Както така, нали, другите ритуали са и траканията с зъби. Но те неща са при уравновесените кучета. Кучета, които не са толкова равновесени, съм се записал, или които не са се научили да се контролират, да стигнат до там, че да охапят или дори да убият своя себе подобен. Обикновено това са кучета, домашни кучета. Природата, глутницата, при кучетата, нещата са ясни. Какво става обаче, ако поведението не са подчини? Поради това, че не знае ритуалите. Ами, става изводено положение и сцената става батална. Бойни действия. Бой. Война. Сериозни рани, естествено. Някои са и фатални. Фазата на окрутяване малко се знае дори от хора, които се занимават с обучение на кучета. Много често не се разбира правилно. Спостващия взема тази висока поза, изпънатия цялото тяло, дава знак на подчинение по този начин, че конфликтът е приключил. И отива е ближо хапал в нас, както вие споменахме. Хората си мислят, че то може ли да е извинение. Ма виж го кай, хапаме, после дойде да ме ближи и ми се извинява. Няма нищо такова. Просто, ако ви му позволи, че то да ме ближи, това е подчинение. Така ви изразявате своето подчинение. Така е и в бутницата. Признавате си, че вие сте изгубили. И си за още едно стъпало надолу. Как господстващото куче окрутява конфликта? Тук съм си записал 4 неща. Ближа на раненото място, което стопанинът или другото куче му показва. Запомнете го. Това е ритуал на подчинение. Ти отиваш и му викаш, виж къде ме хапа. То не е глупо, разбира. Ритуал. Ритуала вече се изпълнява. Може да не му го каже, че то само ще дойде да ближи, както и да ви го казва. Другото, което е записано, да се стихне този конфликт, обикновено поставя предните лапи на коленете си. На стопанина. Третия вариант е главата върху рамото на стопанина си или върху случая, кой е с друго куче, шията. При вас е рамо, защото ние малко така, нали, сте на 4 крака и нашето рамо изпълнява тази функция, като шия си едно в този случай. Качва се върху победеното куче, това е вече тук четвъртия вариант, как се окрутя този конфликт.
и се изправя на рамената на стопане, на крака, гърба на охапване, стопане. Не да. Показва по всякакъв един начин, че той отгоре не. Стигаме до териториална агресия. В принцип кучето не притежава лична територия, но то си избира зони за лягане и за осъмтяване. Това е добре известно, които при нужда отбранява. Шишката гутница си има територия, която е определена чрез териториалната агресия и ръмжение. При някои породи, това са тия примитивите и хъските, да речем, като пример. Агресията се отключва в случай на намеса или протича според 3 класически фази. Заплаха, атака, укротяване. Както говорихме при съперничещата агресия. Така. Фазата на заплаха или застрашаването на кучето резидент става срещу нашестника. Извинявайте. Лая е изправена козина, пашка, уши, стръкнали. Взема тази висока поза да изглежда по-голямо. Приближава се и спира на няколко метра от желания субект, индивид, гостинен. Тук вече имаме този поглед, таков очи в очи, както споменах. Какво става обаче, ако нашественикът той застане лице срещу непознатото, срещу него? Почва та дращини слапи. Това е, пак малко хора го знаят, признак на доминантност. Тоест кучето резидент драска с задните лапи. Понякога ще четирте. Дали ще вдигне лапа върху изораната пръст, не е задължително. И продължава този визуален контакт. Ако и това ви помогне, следва атака. Вперед, както казват батушките. Сега, по време на тази атака, така наречения резидент напада на шественика. И ако той отстъпи, настъпват тия фази на укротяване. И естествено това резидентно куче почва да лае, показва всички високо дигната глава, с пълната гърло, шея. Замахва си опашката и показва своята победа. Тук става въпрос за ритуал. След този ритуал, след като са разбрали, че нашественика вече не е нашественик, могат да влязат в контакт, т.е. се подушат. В условие обаче, че гостения никъде не се е приближил с наведена глава. И прави така една кръвличеща стъпка, траектория или както да я наречем, все ще е правилно. Малко стил пяна тояга. Тоест показва своето подчинение на укротяване. Протичането на тези фази може да се променят с течение на натрупане на опит. Да има по-бързи атаки, по-бързо прекъсване на фазата на застрашаване. Имам право да си асоциирам една мълчалива заплаха с атака. И си почва да хапе.
тук съм си записал типичния класически пример. Агресията срещу пощальона. Приближава се нашия човек до къщата, кучето е, той си оставя почтата, кутията. Нашия приятел лае още по-силно. Раздавачът се отдалечава, което е типичен пример на отстъпление. Кученцето се успокоя, т.е. има една награда. Спазане ритуала, кучето се чувства възнаградено. Заплахата, един вид и командата, лаянето, всички тези неща, има за цел да отблъснат този агресор. Нали? В случая пощалена се явява агресор. Да го отблъснат далеч от този периметър, който кучето брани и смята за негова територия. И то се получава, защото човека пуска си там почтата и си тръгва да си гледа неговите неща. Жирни задължения. Обаче какво става, ако раздавача пред кучето и да наруши забраната? И си тръгва. Хапва ли? Кучето е пак възнаградено. Той е охапал, защитил си територията, пощальон е наранен и се умита. Колкото си му е по-бързо горкия. Както казваме, това е твърде често срещан сценарий. Повторили са няколко пъти, накрая винаги има охапване. Майчинската агресия. Женското куче, което кърми, си брани своята територия, кучилото, защото всякакви нашественици. Животни, хора. Тази агресия си има общи черти с териториалната агресия, но не само това. В принцип, общото с териториалната е, че женската си отбранява там територията, където и своите малки се освободила, си ги гледа. Разликата е обаче, че във фазата на заплаха женската е легнала. Няма го ритуала на изправяне и на заплашване. Лежи си до малките, гледа и ръмжи. След не много дълго ръмжение, бал и перфорации на много места, като шевна машина. Тоест излайване и охапване. Много жестоко. Куче с малки. Всеки знае, че ги са агресивни. Пак се получава същото, кучето са възнаградено един вид. Нашественика в кавички, или ако наистина си е нашественик, се отдалечава, то се успокоява, ляга си там, пага си с опашка, всичко окей. Почва да се грижи за своите малки, връща се към родителските си задължения. Разликата е, че майчинската агресия се отключва при присъствието, при наличието на малки кучета. Близостта на мястото на раждане или за почивка на малките. Но не е задължително да имаме малки, за да се получи пак също. Знаете, има понякога така фалшива бременност, псевдобременност. Може там да има някакви предмети, които играят ролята на детето и се ближат съответно, обгрижват от майката. Уж ги кърми, наглася ги и агресията е напълно еднаква с тази, която има и
Наистина малко кученца. Интересна е агресията от гняв, понеже тази форма на агресия е много сложна. Всеки един от нас някой ден може да бъде жертва на такава агресия. И както съм си отбелязал, тя се отключва от болка, свързана с телесно наказание, болест. Обикновено това е нещо в зъбите, абсцес на зъбите, инфекция, артроза. Последните неща така изредени са при по-стари кучета, застаряващи, при гладни кучета и жадни, агресия от гняв. Знаем тези кучешки гутници, много жестоко хапане хора. Они са гладни. Тук е въпроса за големите далавери, скъпите пансиони, които се правят за бездомни и така нататък, и така нататък. Раздуване обикновено на този проблем по време на избори и така е някаква кампанийност, когато някой бил хапан или умре от това хапане, което пази Божие в най-лошия случай. Но за да ги има тези гутници, бездомни, за да са гладни и жадни, по-често гладни, за да има охапвания от тях. Знаете отговора кой е? Ние. Ама то, каквато ни държавата, такива е проблемите с кучетата. Лично аз, знаейки състоянието на българската кинология, която има своите успехи, които аз видя, но аз 99-та година леко отклонение правя, когато се борих за национален шампион при женските догърмани от куче. Бях много така навътре в нещата, понеже ги наблюдавах, бях спонсор на няколко изложби на някои от купите на половина, на по една купа. И там са много купи, както знаете, които ходят по док-шоута. Тази 99-та излязах на Бургас, имаше така национална изложба. И казах на тогашния президент, на който сега не помня нито и нямам и желание да си го спомням. Моето мнение за състоянието на българската кинология да уверите. Това беше така у него бизнесмени. И тогава още нямаше лични карти, паспорти, понеже организаторът пък изобщо мен не ме харесваше. Един полицай и ме помолиха да напусна изложбата. Тоест те поискаха личната карта и аз като казах, че нямам, извиняйте, паспорт. Как че нямам. Ами вика, ако искаш отиде до вас да си го вземеш, сещай се. Отивай си и не се връщай. Това не ми попречи да отида на друго състезание и ако ще направя да стане шампион. Години след това се заинтересувах. Тогава спрях 99-та последно. Септември. Не беше октомври. Последната изложба, на която съм участвал, Добрич. Няколко години след това, като разбрах кой е президент на Българската федерация по кинология, даже сега в момента на 2013-та, аз не знам кой е президент. Тогава беше Камен Лютов. Човек, аз както ви казах в видеоматериала, коментари, някои мои коментари, но няма да споменавам имена и се придържам към това. С някои малки изключения. Разбрах кой е президент на нашата федерация и малкото желание да се разровя, да видя календари на изложби и информация. Назад. Ходил съм си в Гърция на някоя друга изложба да гледам.
на полеви изпитания ми е било интересно. До там. Аз си работя. Не участвам по състезания. Никакъв случай. Вече. Било състезания между училища за кучета. Било изложби за кучета. Просто моята политика вече е така. Работя и помагам на хората, доколкото мога и както мога. Наскоро мернах някакъв материал много стар в интернет, че смисъл много стар преди няколко години, че в 2011 господин Камен Лютов бил привикан в FCI, Международната федерация по кинология, да дава отчет за някакви злоупотреби и нарушения. Това е последната информация, че 2011 той е бил още президент на FCI, на БРФК. Остава след това и не ме интересува и колкото и да изглежда на някой тази моя мое мнение, извинявам се. И начин на поведение нихилистично, за мен е така и смятам да се спазвам. Работя си и постигам това, което се поставям като цел. Стара се да го постигам. А то е зачитани принципите на хуманността и на кинологията като наука за нашия приятел кучето. Това е написано и на сайта. Зачитам единствено принципите на хуманността и на кинологията. Гешефти и така нататък, това не е кинология. За сметка на страданията на тези животни при тези приюти, тези безпричинни оттрепвания и така нататък, тези търгашки истории, не само от федерацията, и от лекари, и от дистрибутори на храни, и от кой ли не. Нямам думи. Да продължим за агресията от гняв. Стигнахме до лишения като глад или жажда. След това е обърквания, причинени, например, от наличието на неприемлива играчка или храна. И това може да породи гняв. Прекалени милувки или погавания, когато кучето иска да няма такива контакти. Сетивни нарушения, като намаляване на зрение, глухота. Също така, да съм се записал, има няколко породи наистина. Намаляване на зрението, причинено от кичелкосми, представляващ често срещана причина за агресия поради гняв. Особено срещу лицата, които изпитват влечение към кучета типа бавачка. Агресия поради гняв също се причинява и подаването на повече хормони. Това означава, че има опасност тя да се увеличи през пубертета на кучето и по време на периодите на размножаване. Разколването при женската е при мъжка, който лава излъчените сигнали, феромоните на разгонената женска. При агресията от гняв поведенческите епизоди, които се наблюдават, са различни в зависимост от иерархичния сан на кучето, неговото ниво в иерархията. Често пъти е разширява и на зеници, когато погледът отразява светлината по необичаен начин. Червени очи, поглед, който може да се определиш като поглед на луд. Пак Патрик Паже описва 95-та последния начин на тези поведенчески реакции. При господстващото куче епизодите преминават през 4 фази. Фаза на заплаха, изправена предна част на тялото, свити задни лапи, премрана глава, полегнали уши.
Тръкнала косвена покривка и увиснали устни. Кучето ръмжи. Фазата на атаката настъпва непосредствено след заплахата. Главата е издадена. Напред покапването е кратко, повторяемо, придружено с разклащане на противника. Следва нова фаза на заплаха и по необходимо нова атака. Докато противникът не се отдалечи, едва тогава може да настъпи укротяване. Кучето отива да ближи ръката или раната на своя противник, преди да се оттегли на обичайното си място за почивка. При подчинено куче или куче, което взема неутрално положение в иерархията, т.е. то не е част от нея, реакциите се изразяват в три фази. Фаза на заплаха, кучето е легнало, лапите са свити и тялото е настрани. Той издава приглушено ръмжение, като едва се дочува. Ушите са полегнали, очите са зачервени, погледът е блуждаещ. То хапе с края на зъбите, като многократно издава напред главата си. Раните са незначителни. Епизодът не приключва с истинска фаза на укротяване. Кучето бавно се отдалечава за ниска поза, при което тялото е близо до земята и непрекъснато ръмжи. Със свит гръб и опашка между задните лапи то бяга към някое място, където да намери убежище. Често пъти агресията поради гняв е пренасочена. Нека си представим куче, което се разхожда със своя стопанин, изведнъж забелязва други кучета и става агресивно към тях. Той желая да напада, но стопанин го държи на краишката. Ако това става чрез удари, то може да предизвика болка или объркване, което ще накара кучето да се обърне и да охапи най-близко намиращото се до него лице, което е неговия водач. В този случай охапването не се придружава в фаза на заплаха. То може да е единствено, може и да се повтори, тъй като не е добре контролирано, може да предизвика хематома. Агресия от страх. Често пъти се казва, че кучета хапели от страх. И в този случай има объркване на нещата. Фитологията, науката за поведението на животните, страховата агресия се характеризира едно изключително състояние. То е състояние на куче, което изпитва страх, което е притиснат в ъгъл, което не може да избяга нито психически, нито физически. Се защитава срещу заплахата с двойно повече сили, отколкото направо иначе. Без никакъв самоконтрол. Тоест, както тук съм си обратил, даже специално, поради липсата на контрол, страховата агресия е много опасна, тъй като тогава животното може да нанесе сериозни рани. И когато ви казвам, че става въпрос за изключително състояние, тук има едно, което съм си отбелязал, че при около 40% от страхливите кучета има голяма опасност от охапване. Тоест, те могат да редуват бягство и агресия, в зависимост от обстоятелствата. Най-характерното за агресията от страх, че не преминава през определени фази. Кучето изпраща някакво послание за страх. Заема ниска поза, издава някакви емоционални сигнали, разширява се зениците, но малко трудно ще ги видите тия разширени зеници. Определено няма да го гледате само в очите, като първата ви любов. Полегнали са ушите, опашката е свита между задните крайници. Самото куче трепери, това вече се вижда. Изпуща се урина. Изпразване на аналните жлези, наха се глукоза. Но има така, нали, очистено дишане. Тези признаци са съчетани с послание за заплаха. Тоест той ще ви ръмжи приглушено. Се открива зъбите. Ниска е полегнала поза, е последвана от тясно изразена, изправена висока поза. Така, изведнъж така. Страхливите кучета само живе на опасните кучета.
мини границата на сигурност. До там, където то се чувства сигурно. Тоест, този критичен прак. Това такова. И при това отчаяно и няма никакъв контрол. Капи са безразборно. Причиняват са много сериозни рани. Окотяване няма. Докато не избяга. След като спре да охапва, да хапи. Бяга в несвяст, търси къде да се скри. И пак ще атакува. Отидете в тази зона. Или както тук съм си записал кучета, които не са израснали в оптимални условия. Например, са живели в кучешка колиба и не са се научили, че бягството представлява възможна стратегия за намаляване на страха. Има опасност да изберат агресията поради страх, въпреки наличието на възможност за бягство. Накрая някои кучета, които изпитват страх по време на точно определено социално взаимодействие, когато някой ги гледа, иска да ги погали. Човек, който е по-така странна походка, бил бастун или една така залита. Просто човека си има някаква несигурна походка. Човек или куче, да забравим, извинявам се, добавя куче, които то случайно среща на улицата. И ако те предизвикат някакъв преждевременен контакт или се доближат сами, тогава започва заплахата. Страх на пози на отчасти полегнали уши, измахване на опашка, те се устремяват към обекта на случая човек или другото куче, лаят силно близост до него, може направо да го ухапят, че е много удобно да те ухапят по ръката или по крака. Процентно краката е по-често от ръцете. Някои кученца успяват да закачат и лицето. Тези страхливи кучета са опасни, особено ако собственикът им може да ги удържи. Или представете си, ако жертвата е дете. В този случай не става въпрос само за агресия поради страх. Епизодът наподобява до някъде това за териториалната агресия. Но не зависи от територията. Просто това са кучета, които имат страх от по-специфичен особен контакт, както казахме. Несигурна походка, децата също могат да бъдат този тип особен контакт. Че агресията от страх е една опасност. Тя е просто взрив. Не знам кога ще гръмне. Даже не е бомба с запасни. Има агресия за плячка, но не смятам да се спира на нея, защото не е толкова фатална и фатална. Но агресия за плячка насочена срещу деца. Направо съм си го оградил така. И чета както съм го написал. Като не забравя да вметна, че то всяка година се съобщава за по някой друг случай на смъртоносно нападение. И те могат да се оприличат
на ловна агресия срещу дете. Долу в страховата агресия, това става на моето. Агресията за плячка, ще е дословно в този случай, е свързана с липсата или недостига на приобщаване. Кучето не припознава на детето статуса на човек, по-скоро го разглежда като потенциална плячка. В този случай се различават два типа епизоди. С прибрани лапи кучето скача върху детето или количката, или хапе ръцете, които се размахват близко до муцуната. Така би направило с дребна плячка, като захапе тила й в челюстите си, за да я разклати и да почупи плешените. Група кучета също могат да нападнат човешки същества, чието жестове са неравномерни или слаби. В това отношение децата са лесна плячка за спитащи се кучешка глутница. Тъй като не познаваме никакво лечение на тази конкретна форма на агресия, нейната диагноза е проста. Пълно и окончателно отделяне на детето от кучето. Хиперагресия. Някои агресии не спазват епизодите, които примерно има при териториалната агресия, съперничещата се агресия и съответно там придружаващи ги охапвания. В много от случаите отсъства заплаха. Други, тя следва фазата на атаката. Атака, заплаха. Тогава се казва, че имаме тези точно атипични агресии и хиперагресии. Епизодите, които разгледахме, могат да се научат. Тоест, ако една агресия завърши с успех, т.е. тя е възнаградена, това означава, че се засилва. При усилваща се агресия почва да липсва фаза на окротяване. Фазата на заплаха се съкръщава, с опита се учи, както го споменахме и по-назад, по-нагоре. Както интензитета на фазата на атака. Нямаме последователност, нито контрол. Тоест става въпрос за хиперагресия. Така, така, така. Всяко хапване е така се чувства възнаградено, като се отдалечила жертвата или било хапана. Те наградите стават по-чести. Скъсяват се интервалите на заплаха, накрая почват да липсват. И както казах, могат да бъдат след това. Интересно да видим тези еволюции на агресиите. При всички от тях се наблюдава тенденция към спонтанно нарастване с течение на времето. Това казах преди минута. Когато стане това нещо, трябва да се изследва от ветеринар, специалист по въпросите на поведението. Защо ветеринарен лекар? Защото някои форми на агресия са свързани с патологични процеси. Било то хормонални, било болестни състояния и така нататък. Както и на поведението, промени в настроението, безпокойство, възрастови хиперактивност. Въпрос. Къде в България ще намеря лекар, който е специалист етолог
Няма такива. В моя 50 хиляден град, който живея аз с 50-60 хиляден град, няма ветеринар. Ветеринари има много, понеже наблизо е Тракийския университет и Бълва. И повечето от тях се учат качествено. А ветеринари пълно. Ама ветеринариятолози няма. Може да има в София, Пловдив, Варна. Какво правим тогава? Тогава аз правя така. Ходя си при моята ветеринарка, която е много кадърна. Аз самия съм специалист по човешко поведение. И двамата ги правим нещата. Как правят колегите, не знам. Лечение на агресивните поведения. Както бях споменал в лекция 1, дори самата заплаха е вече от агресия. Има ли заплаха, трябва да има и лечение. Защото това е агресия и тя може много бързо да градира до хипер. Тоест, ако собствената вземе някакви мерки, след първото хапване, често е доста късно. Той вече няма доверие на кучето. И пак опираме до връзката човек куче, куче човек. Тази връзка се гради от самото взимане на кученцето. И пак казвам, съвместната разходка с кучето е, може би, не знам, проценти няма да използвам, но изключително много важна, за да имате правилна връзка с вашето куче. Съвместната разходка е правилно разбрано понятие като разходка. Не както споменахме. След лекция 1, да си седим и кучетата да се разходят сами около нас. Се чуят ли да си бият и какво да направят. Разбирайте, съвместната разходка, това е контакта, вие говорите на кучето, докосвате го, просто докосва до вас. Задавате му работа, примерно седни, легни, донеси тази пръчка. Някаква работа да скача, да плува, до велосипед, да носи раничка. Ако разходката е кучето да води, вие да тичате след него, било, че не може да го хванете или било, че е на повод, ама то, нали, 4 по 4, пък ние с нашите два крака да тичаме след него. Тук се казва едно куче взело стопанена си на разходка. Така че, обикновено, както казахме, след първото хапване, да вече собственика загубил доверие. Агресията е само проява на картина, която има много дълги симптоми. Тоест, не се лекува самата агресия точно, животното в неговата екосистема. Се замислям, ако има психиатрични клиники за кучета, много от тях можеха да бъдат излекувани. За съжаление, това е утопия. Не казвам, че някъде няма частни такива. Идеята е да са по-чести. Са често срещани. Но няма такива неща. Така че кучето може да лекува, но само ако социалната и физическата среда дават възможност да се определя
се управлява, извинявайте, опасността от него. Замислих се за тези кучишки психиатри. Записал съм си седативни лекарства. Се използват през изключителни случаи, а вместо тях за предпочитане да се използват регулиращи лекарства, които дават възможност за обучение. Има такива капчета, намират се на нашия пазар. Смятам да закупя да ги ползвам. Това е такъв ефект. Терапията, което споменах и в лекция 1, сложната иерархична структура там, нормално, ненормално, функционално, нефункционално, по-точно, знаете. Пренареждане на иерархията, промяната на начина на общуване, промяната на начина на внимание, за всеки отделен случай трябва да се прилагат много внимателно. И индивидуално. Оценка на всеки случай, какво ще се направи, как ще се пренареди иерархията, какви ще са начините на общуване. За съжаление, агресиите трудно се лекуват. В случай имам си много хубава папка. Доста неща за четене. Скоро има случай тук се обажда един човек, така и така, абе на брат на кучето, тъй, той е чужбина, ама искат, нали? Това куче да бъде обучавано. И викам, какво трябва да бъде обучавано? Кой е кучето? Кучето е белгийска овчарка Мойнойс. Както е известно, те са малко така като доберманите, по-агресивни. Викам, какво ще трябва да го учим? Той вика, хапи всеки. Някаква голяма агресия. Говорихме един-два пъти по телефона. Едва в последния разговор човек каза, последния сериозен разговор, че това куче дава на другаде. Как е протекло даването? Отива колегата, водят кучето, пуска го с другите кучета, няма проблеми, човека се прибира, собственика, колегата, той се е прибрал в града, сред нощ го викат, кучето ви, лай, бушува, го върнали. Толкова му бил пристойно. Почват да говорят. Работа на полигон ще има. Поред думите на собственика, т.е. временно изпълняващ длъжността собственик, т.е. това момче, който е брат, аз съм на собственика на кучето, казва, че там го е водила съпругата на неговия брат. Първи път ли втория, когато се отворила вратата, той скочил на инструктора, колегата. Казва, човек, закарай ма да го видя това куче. Казвам ви, ако без Христос сенжирал, ще да бъда охапан. Съответно, аз щях да охапя него. Да, колкото невероятно да звучи. Правя го. Случило ми се и съм го правил. Буквално си го захапвам. Гледам това куче. Ми бяхме говорили по телефона, спомена и там още
отделно вече на място. Към човек сега има варианти, нали? Малко пада си в борба с свободен стил, но да вземеш връх физически на това куче. Като вземеш физически връх, то много ясно, че психологически ще си над него. Просто само ще ги доизгладиш нещата за психологическата. На психологическото надмощие. Той вика, прав съм или не хват. Викам ти сега, въобще има някакъв опит с кучета, гледал има някакво самочувствие. Викам, виж сега, от хватка до хватка има разлика, не става просто да го бие. Или пък има варианти да му пустим ток. И като му го пуснем, неприятна е, много неприятна гледка, ама са кротни. Но, както казахме, не е това идеята. Той така ми каза, аз викам, да, не е това идеята. И каква е идеята? Викам му, виж сега. То към теб няма агресия, нито към съпругата ти. Който може от вас да идва, да го води. Сега. Аз като разсъждавам така за себе си логично, като анализирам ситуацията си, понеже те още ми се обаждат да го водят. Вече над 2 седмици чакам да го доведат. Като се казва по часово обучение, идвате се за една. Те са си го изтълкували, ние ще го заведем, той ще скочи на него. Значи, те са го завели там, той скочил на този човек. Водили са го няколко пъти. Нали, там колко пъти не знам, колко пъти седмицата. Явно не са успели да довършат, защото хората са заминали в чужбина и поради каква причина вече не знам, но са потърсили пак даскал. Брат му видява моя обяви в интернет. Му е злъбнал и момчето не знае. Аз на това момче му казах, че в случая, когато той дойде с това куче, и съпругата му желателно да е един човек. Защото няма почваме всеки път от начало да учим водача на кучето. Вече се сещате, нали? Променяме собственика. Променяме собственика, променяме и кучето. Аз винаги съм казал, когато дойдат хора на почасово обучение при мен, те минават същия път, който минава тяхното куче. Те го изминават заедно. Има варианти, когато си го уча и те само го наблюдават и много често не присъстват, идват само да го проверят и на определено време усвояват някаква команда вече, която кучето знае, работите и така с течение на времето се научават всички команди и с кучето имат някаква връзка изградена, тя се подобрява и в края на обучителния период те вече се тръгват и си знаят нещата, но ако може човека да участва в началото да извърви пътя със своето куче, тогава това е най-хубавия вариант. Тогава се тушират много вредни неща, агресии, агресивно поведение. Аз като цяло работя с проблемни кучета. Но понякога се налага да работя и нормално обучение. Нещо, което аз не харесвам, кучета за защита, защото искам да уча кучета да хапят. Колегите има достатъчно от тях, които ги учат. Но го правя, защото такава е пазарната конъюнктура. Като цяло аз не обичам агресията в кучетата. Да бъдат агресивни. Лично моето си куче, аз ще си го науча да бъде помощник.
ще си мини защитния курс, просто защото това ще бъде една от задачите му. Бъди като компаньон и охранително куче. Пази дома, да пази мен. Но тук има разлика. Това е моето куче, аз ще го уча просто защото за тази цел е взето. Просто не обичам да уча кучета на защитна степен, както те наричам, и там. Охранителни кучета, но се налага да го правим. Надявам се, че разбрахте нещо за агресиите. В общи линии това е. Изпълних обещанието си след доста месеци изчакване. Но този формат, под който ми представя нещата, ми харесва. Но може да изместите напред или назад записа и да чуете това, което само ви желаете. Или да го повторите. Като цяло, възможно е да се слушат и отделни части. Всичко зависи от степента на познания на гледащия. И така, до следващия път.